Значи, този метод, аз понеже и на много други четах методи, с които се занимават.Искаш да кажеш бързия метод, техника за емоционална свобода. Той е. За него говориш. За него говоря. Да. Но твоя метод, за мен е перфектен, защото там всъщност той не е толкова скучен и смятам, че много неща по твоя метод могат да се постигнат, могат да се освободят. И тук човека има една такава свобода някакси, за да си каже какво е, да говори какво е и същевременно, когато терапевта му помага, защото аз съм абсолютно убедена, че човек сам не може да стигне до дълбокото си ниво. Той може да си помогне само на първо ниво, чрез смисъл такива гняв, страх. Гняв, страх за момента, или ден-два, нещо, което няма корен навътре надълбоко. Няма как да го изтръгнеш, сам е много трудно. Аз се опитвам, но не мога. Но методът ти е просто, не знам, аз съм влюбена в този метод. За мен той е, според мен всички трябва да работят по този метод. Защото той е, успяваш много неща чрез него. Първо влизаш в така психическото състояние на човека с отрицателните неща, които го има в него и започваш ти лека по лека да ги вадиш. След това започваш вече да работиш с противоречията, които са в човека. Той така, ама има едно колебание, ама дали положителната мисъл е готова да я отхвърли. Там работиш, и когато вече, ама това ти можеш да го постигнеш, стигнеш до някое така по-дълбоко ниво, вече започваш с утвържденията, които човек да повярва в себе си. И това за мен е истинския метод. Искам да споделиш нещо с отношенията с твоят съпруг, промяната в тях. Значи има много голяма промяна в отношението ми към него. Вече не приемам нещата по този начин. Просто гледам на нещата под друг ъгъл. Проявявам едно разбиране, разбирам, че не мога да му налагам. Все едно, че искам да го накарам да прилича на мен, той да е мен и аз в него да виждам себе си. Това го проумях и това го разбрах. И то така много ми помогна да просто гледам по друг начин. Не знам как, не мога да го обясна фактически как става. По-добре ли чувстваш душата си така? Да. Себе си? Да. Определено да. Можеш ли да кажеш, че си радостна от живота си с него вече? По-леко ти е? По-леко ми е. Да, плюс това той започва също да се променя. Ти променяйки с твоя модел, той без да идва при мен, се променя сам. Той започва също сам. Ето точно това, за което говорихме първата сесия, когато беше. Но понеже идването тук, ми даде да разбера и ме накара, аз вече не постъпвам по този начин да почна да креща или да викам. Опитвам се да му кажа нещо спокойно или да му кажа, аз мисля, че ти го правиш нарочно. И той ми казва, така ли мислиш, бе, човек, защо не казваш? Нищо не го правя нарочно. И просто той се стреми, аз виждам, че той се стреми да прави така, че да не ме дразни. Чудесно. Има ли по-хубаво от това? Не. Няма по-хубаво от това. За да е спокоен, семейен живот, а не по-рано с недомлъвките, да се чудите кой от какво е обиден и да не се споделяте. Ти вече имаш този модел на разбиране, правиш го и той е като огледалце. Той ти го връща също. И той се чувства добре, и ти се чувстваш добре. Започва по-често да се усмихва. Браво, браво. И аз се усмихвам повече. И смятам, че понеже съм разбрала, бих могла да полека каквото има, да го доотстрана. Точно така. Но вече да доставя душата ти, така ли? Да, по-спокойно ми. Просто
Аз, да, точно така, има една светлина, една така лекота, нали, едно такова, че съм успяла да направя така, че на мен да ми е по-леко и на него. И на него съответно. Се радваш, когато и на него му е леко. Ами да. Добре. Защото, нали, това нещо ме накара да се замисля, да си помисля какво детство е имал той. Защо той, нали, е такъв, защо той постъпва по този начин. И неговото детство никак не е било лесно. Да. А в един момент, нали, проумях и разбрах, че може би на него му е било по-трудно да живее с мен, отколкото аз с него. Точно така. Значи аз съм се като... В даден момент съм била като един деспот. Браво, Саша! Много съм щастлива за тебе. Много съм щастлива. Прегръщам те, целувам ти и ти желая все така да работиш над себе си и да сте щастливи и двамата. Мерси. Нали?